Здравейте! Днес 8 декември, около малко след 2:30, студентския празник. Тази вечер много студенти ще се напият, ще се надрусат. Най-вероятно ще има няколко смъртни случая, надявам се да няма. Бих искал да разкажа на новите абонати и на старите каква е основната цел на този канал. Основната цел на този канал е да накарам хората да спортуват по-често. По-скоро аз не мога да накарам масата. Масата винаги ще пие, масата винаги ще пуши, масата винаги ще друса, масата винаги ще е недоволна. По-скоро не, че ще е недоволна, а ще си намира причини, за които да мрънка. Така че ще се радвам, ако някой се запали да спортува. 30, 35 годишен, 40, дори да не е спортувал никога, дори да е 200 кила, дори да започне да ходи. Това ще е от полза за него, не за мен, не за останалите. Това ще е от полза за него и за здравето му. Бих искал да разкажа една история. Една тъжна история за съвременния българин. Ще кръстим съвременния българин Иван Георгиев. Иван Георгиев е роден в Люлин или Надежда. Иван Георгиев 5-6 клас спира да спортува. Иван Георгиев се научава да пуши 7-8 клас. Сега се пушат вейпчета. Иван Георгиев не обича много да учи, дори да е кадърен. Иван Георгиев започва да учи висше образование. На 18 му е най-важно да вземе книжка и да започне да кара някоя БМВ на 15-20 години. Иван Георгиев трета година се отказва от висше, след това го довършва. През това време Иван Георгиев първо работи като сервитьор, после работи в казино. Получава 2503. Иван Георгиев ходи по купончета и се забавлява. Иван Георгиев на около 26-27 вече казва, че е стар за спорт, стар за всичко. Той вече разбира политиката. Иван Георгиев мрази Урсула фон дер Лайен. Иван Георгиев мрази Пеевски и така нататък. Иван Георгиев между 30 и 50 получава тежка болест, като инфаркт или инсулт. Той вече не може да пробяга и 200-300 метра. Той вече мрази Запада, защото Запада е виновен, че кофите му с боклук са пълни. Казва, че държавата ни е мръсна, казва, че българина е мръсен, казва, че българина не учи. Но Иван Георгиев обича да си хвърля фаса от колата. На него не му пука, за пред блока, на него не му пука за съседите. Той смята мястото пред блока си за негово, драска колата на съседа. Като е на морето се дразни, защо местните слагат туби, защото използват неговия принцип. Иван Георгиев и битка, Иван Георгиев е изнерван в кръстовищата. Иван Георгиев получава прилични доходи, но Иван Георгиев винаги се чувства беден. Винаги се чувства, че не е западняк, че някой му пречи, че му пречи Зеленски, че му пречи Урсула фон дер Лайен, че му пречи какво ли не. Но Иван Георгиев не осъзнава, че основният му проблем е, че вместо да се самоусъвършенства, вместо да се подобрява, вместо да спортува, вместо да учи езици, вместо да придобива нови умения, вместо да види света, вместо да се радва на съвременните придобивки, Иван Георгиев е един тъп, консервативен човек, който мрази всичко ново, защото не може да свикне с него и най-вече мрази себе си, след като допуска да пуши и да пие и след като избира лесното удоволствие да седи пред телевизора или да седи в интернет или да седи на масата и да кърка основно и да казва, че светът му е виновен. Той не разбира, че за да промениш нещо, първо трябва да промениш себе си. Не мога да промениш света, но мога да промениш себе си. Не мога да промениш геополитиката, но мога да промениш собствената си политика. Мога да промениш политиката, да се бориш, да си по-здрав, да полагаш усилия. Това, което ти е лесно днес, ти носи удоволствие днес, но няма дългосрочни ползи. Това, което ти е трудно, ти носи дългосрочни ползи. Така че не бъдете Иван Георгиев. Може да се казвате така. Примерът е абстрактен. Бъдете живи и здрави, спортувайте, движете се. Бих се радвал да видя обратна връзка в коментарите. Който е стигнал до тук, бих се радвал да видя харесвания или не харесвания, да видя някакви реакции. Аз се опитам да изключа това видео с тия две бананчета и който е стигнал до тук, хареси това видео. Абсолютно безплатно е. Бъди жив и здрав. До нови срещи. Чао!